Може да сте поканени тук, но злоупотребявате с гостоприемството. О, ние толкова се забавляваме! Стани и се завърти! Мога да го правя с часове. Пригответе се, Уинкс! Стига вече! В Солария трябва да преосмислят традицията с еднодневната кралица. Да можеше стражите да ни помогнат. Морфикс мега мрежа! Време е да се предадете, вещици! Няма да спечелите битката! Това не е краят, Уинкс! Какво правят те? Струва ми се, че смятат да изчезнат. Отидоха си! Дръжте се, ваши величества! Успяхте, Уинкс. Благодаря ви. А сега да намерим кралица Стела. Бавно и полека, Брендан! Аз ще ви помогна. А може би не. Хей, всички! Вижте! Брендан? О, Брендан, наистина много, ужасно много съжалявам. Чакай, Стела, цял ден се държиш неуместно. Не бях аз. Беше от огледалото. Ти си беше, Стела. И ако съм честен, не ми харесва какъв човек стана. Брендан... Аз... Няма да се измъкнеш с кралски номера. Какво? Брендан! Аз дори не искам да съм кралица. Струва ми се, че е вътре. Нека да проверя. Брендан, какво става? Питайте нейно кралско височество. Беше много ядосан. Дай му малко време, Стела. Предполагам, че родителите ми също са ми ядосани. Нещо такова. Те ще разберат. Тук има явни следи от магия. Да си кралица се оказа много трудно. Мисля, че тайната е да се отнасяш с всички като с равни. Трябва да намеря начин да им се извиня. Особено на Брендан. Държах се ужасно с него. Не се тревожи, Стела. Ние ще ти помогнем. Разчитай и на нас! Благодаря, Уинкс. Вие значите всичко за мен. Също и Брендан. Остави на нас! Трябват ни само нови стъпки. Уау! Хубав пролетен аромат. Подходящо осветление. И извинение от цялото ти сърце. Да го направим както трябва с голямо парти. Не само за Брендан, а за целия кралски двор. Оставете храната на мен.